Знаете ли коя е билката, наричана благословена от боговете, която е присъствала в гробниците на фараоните, в древните рецепти на аюрведа и в днешните български подправки? А знаете ли, че малките й семенца могат да съживят косата, да укрепят организма, а ароматът ти да разпали апетит и спомени? Днес ще ви разкажа за сминдух, билка с много имена, още повече ползи и дълбоко вкоренена история. Ако подобен тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала, а с натискане на камбанката няма да пропуснете ново видео с рецепти за красота и здраве от природата. Благодаря ви! Сминдух е сред най-древните култивирани билки в света. Обикновеният сминдух е вид едногодишно растение от семейство бобови. Семената и листата му се използват като подправка, наричана също чимен. Родината на растението са земите около Средиземно море, но то е познато и в Китай, Индия и Северна Африка. Името му идва от латински и означава гръцко сено, заради типичният му аромат, напомнящ изсушено сено, но тази скромна билка крие история достойна за древна легенда. Още преди 4000 години в гробниците на египетските фараони са открити семена от сминдух. Считало се, че той носи защита и енергия на душата в отвъдното. Египтяните го използвали и в свещените масла за балсамиране, в лекове срещу треска и болки, както и в ежедневния хляб на работниците, строящи пирамидите. В Индия сминдухът е основна съставка в аюрведичната медицина от хилядолетия. Наричан е медхи и се използва за лечение на женски проблеми, храносмилателни неразположения, както и като стимулант за кърма при кърмещи жени. Индийските войни вярвали, че редовната му употреба укрепва тялото и ума. В Древна Гърция и Рим билката също имала своята слава. Хипократ я наричал успокояваща за вътрешностите, а Гален я включвал в смеси срещу възпаления и рани. Римските гладиатори я приемали преди битка, вярвайки, че тя им дава сила, подобно на животинската. Интересното е, че използвали не само семената, но и листата като компреси и отвари. Арабските лечители описват сминдуха в медицинските ръкописи на Авицена като средство за подсилване на мъжкото либидо и подобряване на дихателните функции. И до днес в някои части на Близкия изток се вярва, че билката носи късмет и благополучие, ако бъде засята в дома. В Китай сминдухът е познат от династията Тан и се използва в традиционната китайска медицина срещу болки в бъбреците, импотентност и студени крайници. А в България, макар някога да е била екзотика, днес сминдухът е неразделна част от народната кухня и билколечение. Шарената сол без него не би имала онзи характерен вкус. Бабите го добавят в чай при кашлица, в лапи при възпаления, а народна мъдрост казва: който рано шамбала вари, здравето цяла зима ще му завиди. Легенда за сминдуха – дарът на богинята Шакти. В Древна Индия, когато светът бил още млад, хората страдали от изтощение и безплодие. Почвата била бедна, реколтите слаби, а жените неспокойни, защото не могли да дарят живот. В своето отчаяние хората се обърнали с молитвите към Шакти, богинята на жизнената сила и женската енергия. Разчувствана от страданието им, тя пуснала сълза върху земята и от нея поникнало малко, но упорито растение с триъгълни листа и златисти семена. Тя го нарекла медхи, дар на плодородие и сила. Казала на хората: във всяко зърно от това растение живее искра от моята енергия. Гответе го, пийте го, поръсвайте го. И домът ви ще се изпълни с топлина, а телата ви с сила. От тогава сминдухът се използва не само за здраве, но и като символ на женската сила, майчинството и вътрешният огън. Имате ли любима билка, за която искате да научите повече? Споделете в коментари. Очаквам вашите предложения с нетърпение. Любопитни факти. Семената на сминдуха имат силен, леко горчив вкус, който след печене добива орехо-карамелен аромат. В химичния си състав съдържа фитоестрогени, желязо, магнезий, витамини А и С и тригонелин, вещество с потенциал за контрол на кръвната захар. Индийските жени го ползват като маска за гъста коса. В някои традиции се вярва, че сминдухът пречиства дома от зли сили и затова се слага около праговете или в слоница. Изсушената изтрита ароматна подправка е една от основните съставки в традиционната българска смес от подправки.
шарена сол. В други страни се ядат и кълновете. Свежата листна маса се слага в картофена яхния. Арменската чименова паста е приета за традиционен вкусител, наричан от другите народи и като арменска горчивка, заради външния си вид, който е подобен на горчицата и цвета. Листата на сминдух в сушен или пресен вид се използват като подправка в някои ястия на персийската кухня. Чеменът на прах се използва в смесите за кайзероване, пастърма и в саламите, защото не си сменят вкуса при обработка. Тази употреба е пряко свързана с силното му антисептично действие. Китайските лечители го предлагали на мъже с репродуктивни проблеми. През средновековието също е бил използван като лечебно растение. Ползи на сминдуха: подобрява емоционалното състояние, неутрализира токсините, запазва паметта и вниманието, осигурява здраве на очите, нормализира храносмилателния тракт и подобрява настроението, насища клетките с кислород, подобрява имунитета, има антиоксидантен ефект, почиства токсините от тялото, а желязото, съдържащо се в билката, прави кожата, ногтите и косата здрави, намалява умората и подхранва мозъка, защитава нервната, ендокринната, съдовата, сърдечната и храносмилателната система, осигурява магнезий и подобрява метаболизма. А можем ли да си го отгледаме от дома? Сминдухът е изключително лесен за отглеждане, подходящ за саксия или градина. Сее се направо в почвата пролетно време. Обича слънце и не твърде влажна почва. Пониква за 5 до 10 дни, а семената озряват до 2 месеца. Може да се отглежда и за покълване. Кълновете са вкусна и полезна добавка към салати. А ето и няколко рецепти. Маска за коса с сминдух. Необходими съставки: 2 супени лъжици брашно от сминдух, 1 супена лъжица кисело мляко и 1 чайна лъжица зехтин или кокосово масло. Смесете съставките до получаване на гъста паста. Нанесете в корените и по дължината на косата. Оставете да подейства около 30 минути, след което измийте с шампуан. Укрепва корените, намалява пърхота, стимулира растежа и придава блясък. Маска за лице с сминдух. Необходими съставки: 1 супена лъжица смлян сминдух, 1 чайна лъжица мед, няколко капки лимонов сок или розова вода. Смесете всичко до получаване на паста. Нанесете на чиста кожа, като избягвате зоната около очите. Оставете да подейства 10-15 минути и измийте с хладка вода. Почиства порите, намалява възпаленията и подобрява текстурата на кожата. Шарена сол с миндух. Класическа българска рецепта. Необходими съставки: 4 супени лъжици с миндух, 2 супени лъжици чубрица, 1 супена лъжица червен пипер, 1 чайна лъжица сол, 1 чайна лъжица смлян кимион. Смесете всички сухи подправки и ги разбъркайте добре. Съхранявайте в добре затворен буркан на сухо място. Има апетитен аромат и вкус, подпомага храносмилането и е богата на антиоксиданти. Сминдухът е много ценна подправка в традиционните смеси за сушени меса. Придава плътен аромат, леко горчив вкус и златист цвят. Ето и една българска рецепта за марината за сушено месо. Необходими съставки: 2 супени лъжици смлян сминдух, 2 супени лъжици червен пипер, 1 супена лъжица лют червен пипер, 1 супена лъжица смлян черен пипер, 1 супена лъжица чубрица, 1 чайна лъжица кимион, 1 чайна лъжица кориандър, 1 супена лъжица сол, 3-4 счукани скелитки чесън. Подходящо месо: телешко, свинско или дивеч, нарязано на дълги ивици или парчета за сушене. Смесете всички сухи съставки в купа. Овалите месото добре в подправките да полепнат плътно навсякъде. Оставете в хладилник или хладно помещение за около 24 часа да поеме аромата. След това може да преминете към сушене на проветриво, хладно място или в сушилня. Сминдухът е от онези билки, които изглеждат скромни, но носят хилядолетна мъдрост, а в малкото му зранце се крие аромат на история, сила и здраве. Ако искате да научите какви невероятни лечебни сили крие лавандулата, гледайте клипчето вляво. Благодаря ви!